Já consegui o convite. A Sampia, botar o sangue do copo, só de trancos e mais do copo. A Sampia, botar o sangue do copo, só de trancos e mais do copo. Isto é bebezinho que está a ver, não? Hã? Pete na noa, pete na noa. И то, и вълката не е ръча. 21-годишният Пламен Джоков решил да отмъсти за всички неправди в живота си на автобус от градския транспорт. Тъкмо нападнал возилото с ритници, когато към него се приближили полицаи, поискали личните му документи и му направили забележка. Тогава младежа побягнал. Солидното количество алкохол в кръвта му обаче повлияло на спортните му умения и само след няколко крачки Джоков се озовал на асфалта. Секунди след това штракнали и белезниците. Докато пристигне бърза помощ, Джоков спретна истински спектакъл на ченгетата. Какво ме задържах? Зай така, защото няма друга работа. Тръгвам на дискотека. Не на дискотека, а на парти. Знаеш как се казва парти? Това парти се казва, отиваш и си влизаш и за цяла нощ. И ми повин ще ракия съм изпил. И те хората ми скачат и ми те хората ми агресират. Какво са ми направи хора? Ще звънем два телефона, ще ми спият, бе. Демонстрирайки бойни хватки и предизвиквайки полицаите на бой, Джоков дочака лекарския екип. Изнервен до крайност, младежа едва не потроши с ритници и колата на бърза помощ. В крайна сметка Джоков беше откаран в 6-то РПУ, но подвизите му не свършват до тук. Още с пристигането си в районното, той нападнал и ударил полицай.